Ние сме български граждани и европейски такива. Ако искате да се случат по нормален начин нещата, ще се отнасяте с уважение към българския гражданин, така както ние се отнасяме с уважение към вас. Има потреба от викане, щото не разбирате българска дума. Нали, искате мога да говоря на английски? Това питане, блъскане в срава вашите служители е ненормална работа. Нито сме въоръжени, нито сме с бомби, нито сме афганистанци, нито сме пакистанци. Напротив, няма да влезем в нашите возила. Извикай си жандармерията да ни накара. Извикай си жандармерията да ни накара. Айде. Давайте. Айде. Накарайте. Накарайте. Не викай. Защото какво ще стане? Чакаме. Какво ще стане? Разбира се, че ела, Петко, ела. 2 часа. Не, от 2 часа преди 6 сме станалите да отидем направо на Гаци. И ти тук сега ми създаваш проблеми за да вляза. Мене никой създава проблеми. После те създават системата. Създават ги. Няма система част. Част да ни казвате. Да си подадете името на държавата в Африка. Къде е Южната Македония, бе? Да ходя Македонция, я се вижте, бе. Засрамете се, бе. Защото вие първи признайте вашата независимост. Не е признал бояр Османи, не е признал македонския ни премиер, нито